gliceamă, te gliceam Mulescu? Asulene. Da? Poți să dai poză. Poză. Vedem acum zare, impact termin de vedere, tu robotul. От сърце ми го желаеш. От сърце ти го желая, както искаш го разбираш. Колани, каски? Да. Добре. Днеска ще има успех, братле! Днеска ще има успех, ей! А сега ми я поръде най-после! Пазете само джипа. Внимавай скоро. Паци, тук е там в мит бъзия тръпа. Пътя прави дясно и веднага ляво. Точката ти е на левия дърп. Карате по основния път. Защото има пътища, остани, караш се по основния път. След тая точка. Най-главният път е неотърпен. Дойте ви. Дойте с мантия. Ляво! Да. 120 метра ляво!
3.30. Да. Дясно мина го, той не се вижда, ти казвам. Да не вляза и тука. Гледай си там, не знам аз. Километър. Около 500 метра, около 50 метра мост. Какви са мостите, разбираш, просто има дерета. Сърво.
Не може ще да влиза изобщо. Само от малкото на левели, че само връзка. Интересно. Это не важно.